son of Kunti. Such pleasures have a beginning and an end, and so the wise man does not delight in them. Purport. Material sense pleasures are due to the contact of the material senses, which are all temporary, because the body itself is temporary. A liberated soul is not interested in anything which is temporary. Knowing well the joys of transcendental pleasures, how can a liberated soul agree to enjoy false pleasures? In the Padma Purana it is said, Ramate yogino nante satyanande chiratmani iti rama padena so param rama vidite. The mystics derive unlimited transcendental pleasures from the Absolute Truth. And therefore the Supreme Absolute Truth, the Personality of Godhead, is also known as Rama. In the Srimad Bhagavatam also, 5.5.1, it is said, Nayang deho deha bhajan maloke kashtan kaman arhate vidbhujang ye tapo jivam putrake yena sadvam shuryad yasmad brahmasau kantvanantam. My dear sons, there is no reason to labor very hard for sense pleasure while in this human form of life. Such pleasures are available to the stool eaters, hogs. Rather, you should undergo penances in this life, by which your existence will be purified, and as a result, you will be able to enjoy unlimited transcendental bliss. Therefore, those who are true yogis or learned transcendentalists are not attracted by sense pleasures, which are the causes of continuous material existence. The more one is addicted to material pleasures, the more he is entrapped by material miseries. Превод. Една разумна личност стои на страна от страданието, породено от контакта с материалните сетива. О сине на Кунти, тези наслаждения имат начало и край, и мъдреците не изпитват наслада от тях. Пояснение. Материалните сетивни удоволствия се дължат на контакта с материалните сетива, които до едно са временни, защото самото тяло е временно. Освободената душа не се интересува от нищо, което е временно. Понеже познава добре радостта от трансценденталните наслаждения, освободената душа не се наслаждава на лъжливото наслаждение. В Падма Пурана се казва Раманте йогино нанте, сатя нанте читатмани, ити рама падена сао парам брама бидияте. Мистиците черпят неограничени трансцендентални наслаждения от абсолютната истина и затова върховната абсолютна истина, божествената личност е позната също и като Рама. В Шримад Бхагаватам 5.5.1 също се казва Наям дехо деха баджан рилоке каштан каман архате вид буджамие тапо дивиам путрака йена сатвам шудият ясмат прама салкем тванантам. Мои скъпи синове, няма причина да работите непосилно за сетивни наслаждения, докато сте в тази човешка форма на живот. Такива наслаждения са за лайноядците, свинете. Нещо повече, в този живот вие трябва да понесете покаяния, които ще ви помогнат да пречистите съществуването си и ще ви дадат възможност да се наслаждавате на безкрайно трансцендентално блаженство. Тези, които са истински йоги или учени трансценденталисти, не са привличани от сетивните наслаждения, причина за продължаване на материалното съществуване. Колкото повече човек се отдава на материални наслаждения, толкова повече той се заплита в материалните страдания. Вандейхо. Шри. Shri Rupa
Колко дълбок е този коментар от Шрила Прабхупада? Especially the final concluding sentence. Особено последното заключително изречение. The more one is addicted to material pleasures, the more he is entrapped by material miseries. Колкото по-пристрастен е към материални удоволствия, толкова повече е заплетен от материалните страдания човек. This is the foolishness of the modern day civilization. Това е глупостта на съвременната цивилизация. The whole machinery, the whole system of the modern day civilization is to increase the addiction to material pleasures more and more. Цялата система на съвременната материална цивилизация да увеличава материалното наслаждение все повече и повече. Many of the airports we go into, not here in Sofia, but many airports we go through, like in London or in Australia, you have to come in New Zealand. You come off the airplane, you have to go through a store. You have to walk through the aisles of the store to get to customs. You have to go through the store where there's liquor, perfume, cigarettes, everywhere, all nonsense things. На много международни летища, за да стигнете до място, където да ви чекират паспорта, трябва да минете през магазин, където продават всякакви неща, като алкохол, цигари. At least in Sofia, the store is on the side. You don't have to go into the store. Поне в София на летището, магазина отстрани, не трябва да минавате през него. And in many of these airports, you have to walk right through the store to get to customs. Но много от тези летища трябва да минете точно през магазина, за да стигнете до митницата. And it's nonsense. It's not one thing that's worth buying in the whole place. It's all just sense gratification. И в целия магазин няма едно нещо, което да си заслужава да се купи. Perfumes to agitate your lusty desires. Парфюм, за да възбужда похотливи желания. To increase the mood of passion. За да нараства бурната на страстта. All varieties of liquors to increase the mood of ignorance. Всякакви разновидности алкохол за увеличаване гоната на невежеството. All kinds of nonsense things. There's nothing to increase the mood of goodness. Всякакви глупави неща, нищо да увеличава гоната на доброто. So this whole culture we're living in is simply how to become more and more addicted to material pleasures. Цялата тази материална цивилизация, в която култура, в която живеем, е как да се увеличава пристрастеността ни към сетивното наслаждение. The foolish people think the more I get material pleasures, the more I'll be happy. Глупавите хора си мислят, колкото повече материално наслаждение придобивам, толкова по-щастлив ще ставам. But as pointed out by Шрила Прабхупада, но както Шрила Прабхупад казва, it is just the opposite. Е точно обратното. The more material pleasure, the more material misery. Колкото повече материални удоволствия, толкова повече материални страдания. So then one may say, well, I don't get material pleasure, then how I can be happy? Някой може да каже, ами как може да съм щастлив, като нямам материални удоволствия? You see, the Mayavadi philosophers, they want to deny the material pleasures. Mayavadi философите искат да се отръкат от сетивните удоволствия. They understand that these material pleasures are addicting me to material misery. Те разбират, че тези материални удоволствия ме пристрастяват към материалното страдание. Therefore they say this pleasure is false. Затова те казват, тези удоволствия са лъжливи. Therefore let me simply merge into Brahman.
това нека просто да се слея с Браман. But that doesn't work. Но това не действа, не работи. Because every living entity wants loving relationship. Защото всяко живо същество търси любовни взаимоотношения. That is our natural psychology. Това е естествената психология на всички нас. Everybody is looking for loving relationships. Всички търсят взаимоотношения на любов. That's why if someone doesn't have a wife and family, ето защо ако човек няма съпруга и деца и семейство, they will keep a dog. Той ще си държи вкъщи куче. And when they come home from work in the evening, the dog will lick their face, you see. И когато се върнат вкъщи след работа, кучето ще им... And they feel very happy, my dog loves me. Ще оближа лицето им, те са много щастливи, че кучето ги обича. I pat him on the head and he licks my face. Аз го тупкам по главата и то ми ближе лицето. So everyone is looking for a loving relationship. Всеки търси взаимоотношения на любов. Because that is our actual nature. We are meant to have loving relationships. Защото това е нашата истинска естествена природа. So therefore this Mayavadi philosophy of denying relationships is ultimately not satisfying to the self. Затова тази Mayavadi философия, която отрича взаимоотношенията, в крайна сметка не удовлетворява душата, себе. It may give a temporary sense of relief. Може да даде временно усещане за облегчение. Getting free from the material addictions. Което човек се освобождава от материалните принципи. Because there's nothing to replace them with, one eventually goes back to the material addictions. Но тъй като няма с какво да ги замени, човек в крайна сметка се връща към тях, материалните. Therefore, the process described by Lord Sri Krishna in the Bhagavad Gita is very, very important. Затова процесът, който Бог Шри Кришна в Бхагавад Гита предписва, е много важен. If one wants actual happiness and satisfaction. Ако човек иска истинско щастие и удовлетворение. The nature of the self as described in the Vedic literature. Ведическата литература описва природата на себето. Yes, he is Anandamaya Vyasad. He is always, by nature, he is always seeking happiness. По своята природа душата винаги търси щастие. Ананда. That nature is there in the Supreme Person. Това е природата на Върховния Бог. And because we are part and parcel of that Supreme Person. И понеже ние сме частици, свързани с него. That nature is there in us as well. Това е и нашата природа също. So the only way we can actually become free from the material addictions. Единственият начин, който можем да се освободим от материалните пристрастия, is to find spiritual pleasure. Е да открием духовно блаженство. Spiritual happiness. И духовно щастие. So this is the wonderful, wonderful advice given by the Padma Purana, as stated here in the purport. И това е чудесният съвет, който Падма Пурана дава в този коментар. How the mystics derive unlimited transcendental pleasures from the absolute truth. Как мистиците вкусват безгранично трансцендентално удоволствие от абсолютната истина. The personality of Godhead. Която е божествената личност. The one might say, well, I can understand how the impersonal oneness can be the supreme absolute truth, but how a person can be the supreme absolute truth. Човек може да каже, аз мога да разбера как безличностното единство може да е върховно абсолютно. Как може една личност да бъде върховно абсолютно? According to Vedanta Sutra, the absolute truth is that from which everything emanates. Според Vedanta Sutra, абсолютната истина е това, от което всичко друго произлиза. So the question is that ultimate source of everything a person or is it an imperson? И въпросът е дали този крайен източник на всичко съществуващо е личност или е безличностен. We can make a logical study. Човек може с логика да направи изследване. And we can consult the Vedic wisdom as well. И също така може да се консултира с ведическата мъдрост. From the standpoint of logic. От гледна точка на логиката. If you have a gold mine. Ако имате златна мина. You can derive gold from that gold mine. Вие може да извлечете злато от нея. To get gold out of the gold mine must possess gold. За да се получи злато от златната мина, трябва да има в нея злато. So we see from that supreme absolute truth. Ние можем да видим как от върховната абсолютна истина. So many persons have come. Са произлезли толкова много личности. I'm a person. Аз съм личност.
You are a person. Вие сте личности. What's the proof that we're persons? Because I can agree or disagree with you. Какво е доказателство, че ние сме личности? Това е, че аз мога да се съглася или да не се съглася. I can say something and you can agree or disagree with me. That proves that we're separate persons. Аз мога да кажа нещо и вие може да съгласите или да не се съгласите с мен. Това е доказателство, че сме личности. Different persons means different opinions. Различни личности означава различни мнения. The fact that we can disagree with each other, that proves that we are separate persons. Фактът, че ние не се съгласяваме помежду си и можем да не се съгласим, показва, че сме различни личности. So, we can see there are so many persons that have come out of that supreme absolute truth. И така можем да видим, че от върховната абсолютна истина са произлезли много личности. Now remember back to the example of the gold and the gold mine. Да се върнем пак на примера с златото и златната мина. You can't get gold out of a goldless gold mine. Не може да извлечете злато от мина, в която няма злато. So the supreme absolute truth is the existential mine. Така че върховната абсолютна истина е този ум, който стои за цялото съществуване. All of existence comes out of that supreme absolute truth. Тази мина на цялото съществуване и от нея произлиза цялото съществуване. So just as you cannot get gold out of a goldless gold mine, you cannot get persons out of an impersonal absolute truth. Както не може да извлечете злато от мина, в която няма злато, така и не може да да произлезат личности от безличност на абсолютна истина. Therefore, since we as persons exist, и затова, тъй като ние съществуваме като личности, the supreme absolute truth must indeed possess personality. Върховната абсолютна истина трябва действително да бъде личност. And that means the perfection of love is to have a relationship with that supreme person. А това означава, че съвършенството на любовта означава да имаме връзка с тази върховна личност, взаимоотношение. Because that supreme person, защото тази върховна личност, is the root of everything. Тя е коренът на всичко съществуващо. Just as when you water the root of a tree, и както ако поливате корена на дървото, all the leaves and branches become nourished. Всички клони и листа биват подхранени. When you give your love to the root of all the existential root of all existence. Ако отдадете любовта си на коренът на всичко съществуващо. When you water that original root of everything. И поливате този изначален корен на всичко. When you give your love to that original source of everything, that supreme person. Давайки своята любов на този изначален източник на всичко съществуващо. That love is then distributed to all living beings throughout the entire existence. Тази любов се разпростира до всички живи същества в цялото съществуване. Not only in this room. Не само в тази стая. Not only in Sofia. Не само в град София. Not only in Bulgaria or Europe. Не само в България или в Европа. Or the planet Earth. Или планетата Земя. Or even the Chatur Muki Jagat, this universe that we live in. Или дори тази Chatur Muki Jagat вселената. Or even the entire material existence of which there in which there are millions and billions of universes. Или дори цялото материално съществуване, в което има милиони, милиарди вселени. This material world is only a 1/4 portion of the entire existence. Този материален свят е само една четвърт от цялото. When you give your love to that supreme absolute truth. Когато дадете любовта си на цялата тази абсолютна истина. Then your love goes throughout all of the existence. Тогава любовта ви се разпростира в цялото. And what is our experience? И какъв е нашия опит? The more you are a miser, the more you are miserable. Това игра на думи на английски. Колкото повече човек е скъперник, толкова по-нещастен. And the more you can give love to others, the more you become happy. А колкото повече давате любов на другите, толкова по-щастливи ставате самите вие. Therefore, the perfection of love is the perfection of happiness. Затова съвършенството на любовта е съвършенството на щастието. So when you can give your love 100% to that supreme person, the source of all existence. И когато дадете любовта си на 100% на върховния Бог, you achieve a state of supreme happiness. Вие ще достигнете състояние на върховно щастие. In which there is unlimited transcendental pleasure. Което ще вкусвате безгранично трансцендентално блаженство. And in that state, и в това състояние, the material pleasures, the material addictions fade away into insignificance.
материалните пристрастявания и удоволствия ще избледнеят като незначителни. Bhakti parishanu bhava raktir anyatra chai shatra ka elaka chika eka kala. In this way, by serving that Supreme Person, the source of all existence, you will get love, you will feel love for Him, bhakti. Paresho no bhavo bhaktir, you will actually begin to become more and more aware of His presence everywhere. Krishna describes this in Bhagavad Gita chapter 6, text 30. Krishna обяснява в 6-та глава 30. Yamam pashyati sarvatra sarvam jamai pashyati. In this way he says that the one who sees me everywhere and sees everything in me, I am never lost, nor is he ever lost to me. Krishna казва, че всеки, който вижда всичко в мен и мен във всичко, никога не е загубен за мен, нито аз съм загубен за него. So Krishna actually is present everywhere. Така че всъщност Кришна присъства навсякъде. And the more you become purified by giving your love to Krishna, и колкото повече се пречистваме, като отдаваме любовта си на Кришна, you'll experience Krishna more and more within everything. Ние ще изпитваме Кришна все повече и повече във всичко. The pure devotee is never separated from Krishna. Чистия преданно да никога не е разделен с Кришна. He always feels the presence of Krishna wherever he goes. Той винаги и навсякъде чувства присъствието на Кришна. And then Bhagavatam says, Viraktir, he becomes naturally free from all material addictions. И Бхагаватам казва, Вирактир, той по естествен начин се освобождава от всички материални привързаности. When you can associate with the supreme, all-attractive person, ако вие общувате с върховната, всепривличаща личност, who owns everything, която е собственика на всичко, who controls everything, и контролира всичко, who knows everything, която знае всичко, who is the most famous person, the topmost superstar in the history of existence, най-прославената личност в цялата история на света, then in his association you have complete satisfaction. Тогава в нейното общуване ще бъдете напълно удовлетворени. Nothing else is very appealing. И нищо друго няма да ви привлича. It's called higher taste. Ето това се нарича по-висш вкус. So, in this Krishna consciousness process, и в процеса на Кришна съзнание, if you seriously adopt the process of bhakti, ако сериозно приемете процеса на бхакти и го приложите, under the guidance of the bona fide spiritual master, под ръководството на авторитетен духовен учител, which means who is purely representing the previous acharyas, което означава някой, който чисто представя предходните ачари, specifically His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, и особено Негова Божествена милост Бхактиведанта Свами Прабхупада. If you follow the guidance of such an acharya, ако следвате насоките на такъв ачария, acharya mam purusho veda, if one follows strictly a bona fide acharya, then he realizes everything. Ако някой следва стрикно осъзната чария, авторитета на чария, той ще осъзнае всичко. So one is then blessed with transcendental bliss. И тогава човек ще бъде благословен. Трансцендентално блаженство, знание. The awakening of his eternal identity. И пробуждането на неговата вечна същност. Beyond this temporary body. Отвъд временното тяло. And then the material miseries will be seen as material miseries. They won't be attractive to him anymore. И тогава ще видим как материалните страдания няма да са привлекателни. In our present state of conditioned consciousness, в нашето настоящето обусловено съзнание, we are so blind, ние сме толкова заслепени, that we see the material miseries going around us, ние виждаме как около нас, and we think they're attractive. Има материални страдания и си мислиме, че те са привлекателни. Illicit sex seems attractive. Забраненият секс изглежда привлекателен. You see, intoxication seems attractive. Интоксикирането изглежда привлекателно. So we have to come to a higher platform. Затова е необходимо да се издигнем до по-висша платформа. To where we realize everything we need, all of our desires will be fully satisfied simply in the name of God.
когато ще разберем, че всички наши желания могат да бъдат изпълнени просто в името на Бога. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, now I can ask if there are any questions. Има ли някакви въпроси? Yes. Искам да питам, дали са най-големите, само секунда ли са по-големи, точно въпроси? Какъв е съвременният вариант на кутията на Пандора днес? Кои са най-големите страдания, които излизат и как може поне малко да не да затворим? Ако това са покупта, интоксикацията, несоядството и хазарта, дали има доли големи такива? What are the major sufferings today? If this the lust and intoxication and meat eating. What is the major one? Sufferings today, like he's saying. What is the number one? He's saying that the box of Pandora, the modern version of this. What are the main sufferings? Illicit sex is a very big. Illicit sex, intoxication, meat eating, all three of those. Especially. These four things are all very heavy things. You know? Gambling, illicit sex, meeting, intoxication. Тези четири неща, които изброихме, хазарта, месоядството, интоксикантите и забранения секс са главните. People throw their money away in gambling. They're already in financial difficulty and they throw their money away in gambling. Хората, въпреки финансовата криза, си харчат парите за хазарт. By eating meat, they put themselves in a very hellish condition. Ядейки месо, те се поставят в много адско състояние. According to the Manu Samhita, for every hair of every animal that you eat, every hair in their body, you have to take another birth and be punished very severely. Според Manu Samhita, всеки косъм от тялото на животното, което сте изяли, толкова колкото са космите, толкова пъти трябва да се родите и да страдате за това. So meat eating is very, very heavy. Това месоядството е много тежък. And intoxication, I mean, just look how much people are suffering from cigarette smoking. Интоксикантите, вижте само колко хора страдат от и колко много страдат от това, че пушат цигари. So much money they waste on cigarettes. И те харчат толкова много пари за цигари. And they can't stop smoking. И не могат да после да се откажат от пушенето. Even though it's killing them, they can't stop. Въпреки че това ги убива, те не могат да спрат. And then this illicit sex is causing so many problems. И също и забранения секс причинява толкова много проблеми. People become just very, very enraged. People murder people over sex desire, you see. Хората стават толкова възбудени, че убиват други хора заради това сексуално желание. And then they have unwanted children. След това се раждат нежелани деца. Who are not raised properly in a loving atmosphere. Които не са отглеждани в подходяща атмосфера. Or they murder the children by abortion. Или дори убиват децата посредством аборт. And then they have to take birth and be aborted for that sin, for that karmic, the karmic reaction of aborting a child is you have to become aborted. И след това заради този грях те трябва да се родят и да бъдат самите те абортирани, както. So it's creating just more and more of a demoniac, hellish atmosphere on this planet. The more these sinful activities go on, the more it becomes a dungeon of the demons. Колкото повече се разпростират тези греховни дейности, толкова повече света става като един едно свърталище на демони. Therefore, this Harinam Sankirtan is very important. Затова Харинам Санкиртан е много важен. Because it purifies the whole atmosphere. Защото той пречиства цялата атмосфера. And even more important is the book distribution. А още по-важно е книго разпространението. Because the kirtan it goes for some time then it stops, you see. Защото киртана известно време продължава, след това спира. But the books never stop. Но книгите никога не спират. The potency of those books is always happening. A book can sit in somebody's house for 20 years and never loses its potency. The potency is still going on. Една книга може да стои в нечий дом 20 години и тя не губи своята сила, своето могъщество. One man, he bought a set of books from the devotees in the airport. Един човек си купил комплект книги от преданите на летището. And he was really amazed. He came back and he told the devotees a story. He said, my house burned down.
И той е бил удивен и се върнал да разкаже на преданите как къщата му изгоряла. И всичко в къщата било унищожено. Except for that set of books, they weren't even touched by the fire. С изключение на този комплект книги, който бил недокоснат от пожара. So these are not ordinary books. Тъй, че тези книги не са обикновени. They have mystic power. Те притежават мистична мощ. Anybody who touches one of these books, they become transformed. Всеки, който докосне дори една такава книга, той се преобразява. And what to speak if they purchase one and take it home? Oh, they've just advanced inconceivably. They've made inconceivable spiritual progress just by taking it, purchasing a book and taking it home. А какво да кажем, ако купи книгата и си я занесе вкъщи и прочете, той реализира невъобразим напредък. So does that answer your question? Това отговори ли на въпросите? Искам да знам също така и къде е He wants to know where are these things coming from and how we can diminish them. Where are the sins coming from? Yes, and how we can diminish them for ourselves and for others also. Mm. They're coming from the propaganda of the people who are making money off these things. Има хора, които правят пари с тези неща, изкарват пари с тях. So by advertising, by advertising them, just like McDonald's, for example. Чрез реклама, например, както Макдоналдс. They're the biggest murderers of cows on this planet. Тази верига ресторанти са най-големите убийци на тази. That company is making millions and billions of dollars of profit. Тази компания изкарва милиони и милиарди долари. They are sending the whole planet to hell. И те изпращат цялата планета. And maybe they can care less, they just want to make money. So companies like McDonald's are the cause of this. Тях не ги е грижа, те искат просто да печелят. Liquor companies, the cigarette company. Така че компаниите, които they are the cause of it. Разпространяват тези неща, са They're bombarding us with all kinds of advertising and propaganda. Те ни бомбардират с всякакви видове пропаганда и реклами. And the government is bought out by such business people. И правителството бива купено от тези бизнес. So the government's not going to stop them. The government's paid off by these people. Така че не може да очакваме правителството да ги спре, защото то Just like in the US, they don't really bribe the politicians, but they depend on the donations of these businesses to get re-elected. В Америка вие не подкупвате всъщност политиците, но те биват купени от тези имат дарения от тези They donate big money to their advertising campaign for their election. In that way the US politicians are bribed by advertising campaign funds, is it? Кампаниите им за изборите биват спонсорирани от тези компании. So it's very difficult to put a stop to this. Така че това е много трудно да бъде спряно. Unless we can educate the people in general not to vote for such monkeys. Освен ако не успеем да образоваме хората като цяло да не гласуват за тези маймуни. Then we must elect men with transcendental knowledge to run the country, you see. Трябва да изберем хора с трансцендентално знание, които да управляват. Then we can stop it. Да управляват страната. Тогава можем да ги изберем. Educate the people not to vote for these rascals. Ако образоваме хората да не гласуват за тези маймуни. Then we have enlightened men who are running the country. И имаме просветлени хора, които управляват. And we can gradually close down all these, convert McDonald's to a veggie burger. Krishna Prasad veggie burger chain. Постепенно можем да ги затворим или да ги обърнем в veggie. We have no objection if they stay in business. Ние нямаме нищо против те да си останат да работят. But let them become Krishna conscious and have Krishna conscious veggie burgers, Prasad veggie burgers, McDonald's Prasad veggie burgers. Но нека да разпространяват вегетариански бургери и прасадам. So in this way, we need to take over everything. Той значи можем да превземем всичко. This Krishna conscious movement needs to dominate the world. Светът трябва да бъде доминиран от това движение за Кришна съзнание. And then you can put a stop to all of these addictions that people are being carried away by, you see. И тогава можем да спрем всички тези пристрастявания, които имат хората. Just like the US, they have very strict laws that you have to be, I think it's 18 years or older to buy a cigarette, you see.
Както в Америка има много строги закони, че трябва да си поне 18 годишен, за да си. And there's a heavy fine if you get caught, you know, if you're not 18 and you buy a cigarette or you sell cigarettes to somebody who's under 18. It's a heavy fine, is it? Има голяма глоба, тежка глоба за този, който е хванат, че пуши цигари е под 18 години. But why not ban it for everybody? Why only the youth? Why not ban it for everyone? Защо трябва да се забранява само за младеща? Нека да забраним за всички. So in this way we need to have strong Krishna conscious government. Затова е необходимо силно Кришна съзнато правителство. Then we won't be bombarded by all of this propaganda to enjoy our senses with cigarettes, with illicit sex, with intoxication. И тогава няма да бъдем бомбардирани от цялата тази пропаганда. Now, does that answer your question? Това вече ми говори на въпроси. Next question. В християнството има авторитети, които казват, че Бог е светлина. Тоест тяхната реализация до светлината, те към категорията на майявадите ни спадат. In Christianity, there are authorities who who claim that God is the light. Are they like the Mayavadi conclusion? Mayavadi philosophy is contaminating Christianity now. Mayavadi философията замърсява християнството в днешно време. I was at our Los Angeles temple, which is a very our former world headquarters, a very big a leading temple in our movement, the Los Angeles temple. Аз бях в Лос Анджелес, в храма, който беше щаб-квартирата на нашето движение. Professor came from the seminary with many young men who were studying to be priests. И дойде един професор от семинарията, където много млади хора учиха за свещеници. So they had me give the Bhagavatam class this morning, and all the professor and all the young priests, seminary students, they heard my lecture. И те дойдоха на сутрешна лекция, този професор с неговите студенти. And then a special breakfast was arranged for them in the restaurant. И за тях беше уредена специална закуска в ресторанта. And the temple management asked me to also sit and take breakfast with them and speak with them over breakfast. И храмовото управление ме помолиха да бъда с тях на закуската и да говоря. And these young seminarians, they were talking Mayavadi philosophy. И тези млади студенти от семинарията говориха Mayavada philosophy. They're getting ready to become Catholic priests and they're talking Mayavadi philosophy. I was saying why we pray. Те се подготвяха за католически свещеници, а говориха в Mayavada philosophy. Намасте, Сарасвате Деве, Горавани Прачарине, Нирвишейшу, Шуньявади, Пашчача, Деша Тарине. Пашчача means Western. Desha, countries, Tarine, delivering. Затова ние се молим на Прабхупад с тази молитва, където Пашчати означава западни, Деша страни, Тарине. Delivering them from what? Nirvishesha Shunyavadi. Nirvishesha is impersonal philosophy. Той ги освобождава западните страни от Nirvishesha и Shunyavadi. Shunyavadi, voidism. Имперсонална философия. So it's there. The Catholic priests are impersonals. Дори католическите свещеници са имперсоналисти. It's definitely in there. There in the rock music, the Beatles had so many impersonal ideas in their songs also. Също и Beatles имали толкова имперсонални идеи в песните си. And they were very influential in the youth back in the 60s. И много голямо влияние се оказали върху младежта. Who are now, the senior citizens in the US and all over the world. Които сега са възрастните граждани в щатите и по целия свят. Turn off your mind and relax and float downstream. Lay down all thoughts, surrender to the void. Изключи си ума, пусни се под течението и се отдай на пустотата. Lay down all thoughts, surrender to the void. Зарежи всички мисли и се отдай на пустотата. That's what the Beatles were singing, isn't it? So I mean, this impersonalism and voidism is really there. It's saturated the pop music, the religious leaders. Everybody's polluted with impersonalism and voidism. Така че този имперсонализъм и воидизъм прониква навсякъде. So therefore, these books of Prabhupada are so important for everybody to read. Затова книгите на Прабхупада са толкова важни всички да ги прочитат. If they want to remain Catholic priests, we have no objection. Ако те искат да си останат католически свещеници, не възразяваме. But let them understand Prabhupada's books.
но нека да разберат книгите на Прабхупада. Actually, we have a Baptist minister in the US who's an undercover devotee. Всъщност ние имаме един баптист министър. Свещеник, да, който е под прикритие, преано да. He was not satisfied with Christian theology. Той не е бил удовлетворен от християнската теология. And he read Prabhupada's books and he says, yes, this is the truth. Прочел книгите на Прабхупада и He used to correspond with me regularly. He was having great difficulty being a vegetarian when everybody in the church was a meat eater. Той ми пишеше и каза, че му е трудно да бъде вегетарианец, когато всички в църквата ядат месо. Because he looked very weird. Our minister is a vegetarian. I mean, nobody is a vegetarian. The minister can't be a vegetarian. It was very difficult for me, a vegetarian. Защото било странно, нали, всички не са вегетарианци, само свещеника е вегетарианец и било много трудно да подбира. He was taking help from me, how to be Krishna conscious while being a Baptist minister at the same time. Но той търсеше помощ от мен за това как да бъде едновременно баптистки свещеник и... And then he would write his sermons for the Sunday service of the church. И тогава в неделните литургии в църквата Presenting Prabhupada's teachings in Christian language. Той представяше ученията на Прабхупада в проповедите си. He would send me his sermon to show what he's going to be speaking that Sunday at church. It was really, really clever how he was doing it. На такъв език с християнска терминология и. Then he gave me the good news. He got initiated. И наскоро ми прати добри новини, че е получил посвещение. I was so happy. Oh, now he's initiated this kind of thing. И аз съм много щастлив сега. Той има посвещение в ИСКОН. So in this way, it's definitely there. There's a way we, by distributing this knowledge, we can counteract it. Така че това знание може да ни помогне да противодействаме на цялата тази пропаганда. Since we are all living entities, we are looking for loving relationship. What we should do if we are not feeling or we are not finding this loving relationship with the devotees? Nobody loves me. Ох, никой не ме обича. That's selfishness. Това е егоизъм. You know, you're not giving them your love, rascal. Ти не им даваш твоята любов, негоднико. You only get love as much as you give love. Ти ще получиш само толкова любов, колкото дадеш. So nobody loves you, that's all right. You give your love to them. Ако никой не те обича, няма проблем, ти им дай своята любов. And then you will see how much they love you. И тогава ще видиш те колко ще те обичат. Next question. Следващия въпрос. Yeah. Какво е значението на Гауравани в пренама мантрата на Шила Прабхупада? Гауравани. What is the meaning of Gauravani in Pranamama? The teachings of Lord Chaitanya. Ученията на Бог Чайтанья. That's how Prabhupada is delivering the Western countries. Така Прабхупада освобождава западните страни. Namaste Sarasvate Deve. Our obeisance, respectful obeisance unto you, the servant of Bhakti Siddhanta Sarasvati. Namaste Sarasvati Devi. Gauravani Pracharine. Pracharine means preaching. Just like we say preach, Prachar means to teach or to preach. Teaching the Gauravani Pracharine, preaching the message of Lord Chaitanya. Gauravani Pracharine означава да проповядва посланието, учението на Бог Чайтанья. Vani means teachings. Vani означава учение. It's like we say Guru Vani also. Както казваме Guru Vani. It's like I have a disciple, Guru Vani Devi does it. Както аз имам една ученичка, Guru Vani. Guru Vani means the teachings of the spiritual master. Guru Vani означава ученията на духовния учител. There's Krishna Vani, Gaura Vani, Guru Vani, the teachings. Има всички тези учения. Krishna Vani. Next question. Други въпроси. In previous ages, people used to live for a long time, but in Kali Yuga they are short-lived. What is the reason for their short-lived? Why do we live such a short time in the Kali Yuga? Защо живеем толкова кратко в Кали Юга? It is due to irregular habits.
това се дължи на нашите неправилни навици. We're not regulated in our activities. Ние не сме регулирани в своите дейности. We don't eat properly, we don't sleep properly. Everything is unregulated. Не се храним правилно, не спим правилно, всичко е нерегулирано. And that shortens our lifespan. И това е което съкращава живота, продължителността на живота. Next question. Други въпроси. Трябва ли младите начинащи предано отдадени да се опитват да проповядват на другите хора, на близките им, приятелите им, или просто на улицата на някого, който прояви интерес или който не проявява интерес? И как да избягваме оскърбленията при проповядването? Should the neophyte devotees, should they preach to other people like their parents and relatives and people who they do not know, and how to avoid offenses in preaching? As I explained earlier today in our initiation lecture, както обясних по-рано на лекцията за посвещение, you have to preach according to your audience. Трябва да проповядате според хората, на които проповядвате. You have to think what aspect of Krishna consciousness would attract them. Трябва да помислите кой аспект на Кришна съзнание би ги привлекал. And you present that aspect. И да им представите точно този аспект. Now for some, there's nothing about it that'll attract them. За някои няма какво да ги привлече. The philosophy. От философията. So you give them prasadam. Давате им прасадам. You just have to see that because everybody can appreciate Krishna consciousness on some level. Но трябва да потърсите нещо, което да ги привлече, защото няма някой, който да не може да оцени Кришна съзнание на някакво ниво. You can say, Mom and Dad, previously I had so many bad habits, now I've given them up. Don't you appreciate that? Може да им кажете, мамо, татко, преди имах толкова вредни навици, сега съм ги изоставил. Това не би ли? I was smoking marijuana, or I was smoking cigarettes, I was drinking liquor, now I've given that up. Don't you appreciate that? Не оценявате ли това, че преди имах толкова лоши навици, сега съм ги изоставил? Before I was very miserable and unhappy, and I'm sure you want me to be happy, don't you, Mom and Dad? Преди бях толкова нещастен, а сега съм щастлив, сигурен съм, че и вие искате това. Previously I was very unhappy, but now I'm always happy. Every minute I'm happy. Преди аз бях много нещастен, а сега...